Ние нямаме свещено понятие даже за човешкото достоинство, а камо ли за животните и растенията. Всяка страна, в която се изсичат горите, тя е осъдена на страдания. Всяка страна, в която хората се избиват безразборно, страданието е още по-голямо. Какво ще кажете за това? Хората се молят на Бога и свещи палят, а при това у нас в България всеки ден стават убийства. Четем във вестниците, че син убил баща си, баща сина си. Какви ли не убийства не стават? И после търсим причината на това. Де е причината? Търсим причината там, дето я няма. Причината е там, че всички хора искат да подобрят своето положение. Като ги погледнете, всеки мисли за себе си, как да свържи четирите краища. Не, светът никога няма да се изправи по този начин. Нашият живот е осигурен. От светлина сме осигурени, от вода сме осигурени, от въздух сме осигурени. Остава ни само хлябът. Пък и хляб имаме, остава ни само една разумност. В Америка има случаи, дето хиляди декари гори са изсечени от самите американци. На места те са запалвали цели декари гори, за да направят място за населението. Обаче сега в Америка се виждат лошите последствия от изсичането на тия гори. Почвата не е добре уредена и явяват се бури, червен вятър, разни урагани. И след всичко това, американците дойдоха до убеждението, че друго яче могло да се постъпи с горите. Не само това, но с изсичането на горите те пострадаха и органически. Тяхната нервна система се разклати. Не само това, но явяват се и много болести. Ние изтощихме земята с това безразборно сеене. От невидимия свят е определено колко трябва да се сее и колко не. Не може да се насъди всичката земя едновременно. Законът е следния. Трябва да се насажда половината земя, а другата половина да бъде в почивка. И американците, които минават за умен народ, като не разбират този закон, изсякоха богати, хубави, борови гори, за да засеят тия места, а с това изтощиха земята. Питам, коя е причината днес за тази голяма невръстения в Америка? Няма друга страна в света, където невръстенията да е толкова разпространена. Причината за това е именно той изсичане на боровите гори. Аз казвам на американците, в някои отношения сте умен народ, но в някои отношения не сте умни. Сега и в България изсичат горите безразборно. Това, което вършат, не е добро. Те искат да превърнат всички места в ниви. Оставете някои полета за пазбища. Това е разумното в света. Лакомията е един недък за обществения, за разумния живот. Да едем толкова, колкото трябва. Да градим толкова, колкото трябва. Едем ли повече, отколкото трябва? Градим ли повече, отколкото трябва? Това е нещастие за съвременния свят. Когато някоя местност се оголи, в България са оголили много места, коя е причината? Самите жители изсекат горите и пороищата дойдат да оголят тия могили. Всяка година, като става наводнение, хората казват: не знаем какво стана у нас, но от няколко години много порои имаме. Аз разбирам, че техните могили са изсечени. Никой не взема грижа за горите, не съзнава тяхната важност. Сега приливът на тази енергия, на умствената енергия, за пример, по някой път и тя произвежда някоя пакост, тъй както произвежда пакост и водата. А кога водата произвежда пакост? Ако тия хора, които живеят близо до гори, искат реки и вземат да изсекат тази местност, пък ако и годината се случи снежна, ще има повече дъжд и ще стават големи наводнения. Но ако цялата местност е заселена с гори, тия наводнения са невъзможни. Сега трябва да знаете,
че около вашите умствени реки има такива гори и някой път вие с вашата нехармонична мисъл можете да изкорените всички тия хармонични мисли, горите. И тогава у вас става това, дето казвате: не мога да се въздържам. Какво ще се въздържаш? Ако ти беше умен човек, щеше да запазиш горите си, а ако оставиш само камънаците, трябва ти най-малко 30 години, додето тия гори израснат наново. За да може да се въздържаме, изискват се ред условия. Това въздържание не е такова, за каквото материалистите учат. Трябва ли да сечем горите? Не трябва. Тогава как ще се отопляваме? Когато хората дойдат до съзнание да не секат горите, тогава ще се използват електрическата енергия не само за осветление, както днес, но и за отопление. Когато се говори за божествен морал, човек трябва да го приеме и приложи без никакво оправдание. Как ще се отопляваме, отде ще взимаме строителен материал? За това не трябва да се мисли. Приложи този морал и не мисли. Той ще ви донесе своите блага. Човек не живее само един път на земята. Ето защо, каквото днес изработи, то ще принесе своето бъдеще благо. Сегашният живот приготвя бъдещите условия. Носете в ума си мисълта да се отнасяте приятелски с растенията. Вашата мисъл ще окаже влияние върху мисълта и на другите хора, които ще изменят отношенията си към растенията. Достатъчно е да минеш през гората с мисълта да не се секат дърветата, за да я възприемат и други след тебе. Влиза човек в гората с брадва в ръка, с намерение да отсече едно дърво, но като възприема твоята мисъл, той се спира пред дървото и си казва: няма да го сека и без него ще мина. Без да подозират, добрите хора оставят своите добри мисли навсякъде в света. Те пазят като страж. Това е закон. Малцина познават този закон. Горите, които виждате вън от себе си, съществуват и в човека, в неговия организъм. Ако имахте очи на ясновидеца, щяхте да видите в човека цялото растително и животинско царство, които виждате и вън от него. Следователно, когато се изсичат горите в природата, това се отразява и на горите в човека. Нарушение и изсичане на горите става не само в България, но и по целия свят, особено в Америка. Годишно там изсичат стотици декари гори. Обаче това се отразява зле върху тях. Невръстенията у хората се дължи на безразборното изсичане на горите. Никъде не страдат от невръстения толкова много, както в Америка. Причината за невръстенията се дължи още на безразборното изтребване на животните. Американците съзнават вече това и със закон забраняват изтребването на животните и изсичането на горите. Съвременните хора мислим, че сме много културни, но това не е култура, това е полировка. Докато не се махнат скотобойните, докато не се махнат тия месарници, това са нездравословни неща. Мислите ли, че това изсичане на горите е здравословно? Когато се изсекат горите, суша настава. Когато растат горите, има влага, повече плодородие. Не всичко да е обрасло с гори. Има една закономерност, която съществува в света. Тъй, защото всички живи същества, които ни обикалят, имат отношение към великата разумност в живота. Същевременно, те имат отношение към всички хора. За пример, има ред статистически данни, от които се вижда, че благоденствието на една страна зависи от състоянието на горите в нея. Колкото горите са по-запазени, толкова и благосъстоянието на страната е по-голямо. Следователно, горите, както и плодните дървета, трябва да се пазят, да не се секат. Ако се изсичат, това ще се отрази вредно и върху хората. По този начин човек ще придобие правилно отношение към всички живи същества, към растенията, към животните и към хората. Като сте дошли на земята,
вие трябва да имате свещена идея за живота. Трябва да имате свещена обхода към разумната природа. Хората секат горите безмилостно, искат да печелят от тях, да забогатеят. Право е желанието на човека да бъде богат, но методът му за постигане на това желание е крив, неестествен. Един брат от Варна, в желанието си да забогатее, изгуби всичко, каквото имаше. Той влезе в едно предприятие за производство на дървени въглища. Отиде във Врачанско да сече гора, по-лесно да правят въглища. Обаче вместо да забогатее, той обедня. Невъзможно е да станеш богат чрез изсичане на горите. Помни, доброто и злото, които правиш, ще се върнат на твоята глава. Доброто ще се разлие на главата ти като масло, а злото, като нечиста вода, ще се разлие по лицето ти. Маслото на главата ти ще бъде такова благословение, както водата за изсъхналите цветя. Ако растенията изчезнат, земята ще се превърне в суха и безжизнена пустиня. Корените на растенията и на дърветата играят роля на помпи за извличане на вода от дълбочината на земята. Когато водата потъне дълбоко в земята, корените на дърветата със своята магическа сила я извличат на повърхността на земята. Поради това, че секат горите, почти в цяла Европа се забелязва намаляване на водата. И в България изсичат горите. Ако и в бъдеще продължава да ги секат, много от сегашните извори ще изчезнат. За да не става това, на мястото на изсечените гори трябва да посаждат нови. Следователно, за да не пресъхват изворите на човешкия живот, всеки ден човек трябва да посажда по една добра мисъл и по едно добро чувство в своята почва. Само по този начин мисълта на човека ще се засили, а чувствата му ще се облагородят. Като се говори за изсичане на горите, мнозина считат това за дребна работа. Не. Външните постъпки на човека определят неговия вътрешен живот, неговия вътрешен морал. Една българска поговорка казва: напиши два реда да ти кажа кой си. Питам, знаете ли какво представят всички цветя и плодни дървета, които ви обикалят? Те представят синове и дъщери на ангелите. Те са слезли от небето с единствената цел да помагат на съвременното човечество. Тъй, щото децата на ангелите днес стават жертва за повдигането на падналото човечество. И след всичко това ще дойде някой и ще каже: дайте ми една брадва да отсека това дърво. Не е така, приятелю. Ти ще вземеш едно дърво, ще го отсечеш, ще го изгориш, но ще знаеш, че и ако днес хората страдат толкова много, това се дължи на изсичането на горите. Всички изчезнали култури се дължат все на изсичането на горите. Защо, например, в Сахара няма никаква култура? В растенията се крие известна енергия, без която нито животинското, нито човешкото царство могат да прогресират. От това гледище, именно, обработването на земята е необходимо за хората. Без растенията няма никакъв прогрес. Човек трябва да работи земята дневно поне от 2 до 10 часа. И след това да разпусне воловете си на свобода. Колко килограма жито трябват на човека? Не е нужно човек да има пълни хамбари с жито. При това и земята има свои особености. Тя казва на хората: доста вече сте ме мушкали със своите лопати и мутики. Какво искате от мене? Кожата ми съдрахте вече. Вие казвате: земята се радва, когато я копаем. Не, земята не се радва. Тя не е доволна, когато хората я копаят и орат повече, отколкото трябва. Тя не обича много да я разорават.
Ако хората обработват земята за прогреса на човечеството, изобщо тя е доволна. Но ако се оре и разкопава с цел за разбогатяване, тя не иска да страда. Съвременните хора не искат да се убедят в това, но милиони хора изплащат тази своя неразумност, като пълнят гробовете. Сега ще направя аналогия между растителността в природата и растителността в човешки организъм. Човек трябва да живее добре. Защо трябва да живее добре? Добрият живот представя растителността в човешки организъм. Следователно, от това гледище, човек постоянно трябва да върши добри дела, както земеделецът постоянно трябва да съди семена в своята градина, ако иска да придобива богатства. Добрите дела представят горите в човека, които привличат влага, необходима за неговия растеж. Те не могат да спасят човека, но му дават условия за растение. Така седи въпросът в научно отношение. Тъй, щото, ако някой иска да знае какво представят добродетелите в морално отношение, той трябва да има предвид, че те са нещо подобно на растителността. И тогава, ако в морално отношение се изсекат горите в човека, каква култура ще има той? Никаква култура. Следователно, първото нещо, което се изисква от всички добри хора е да насаждат гори. Щом горите се насаждат и запазват, след тях ще се явят изворите.